мирните протести. Сега е ред на бой и масови арести. Писъци, крясъци, оглушителни трясъци. Човешки същества отблъсквани с тласъци. Държава малка, картинка жалка. А учех точно преди месец диска за палка. После се чудят защо не са обичани. Еми може би защото са еничари. Народа стиска безпомощно и умруци. Дебат ти е униформени бокуци. Депутат е печен като е пред камери. Ама иначе от залата ева го намери. На две години вече стара мерцедеса. А евро парите, кажи ми ти къде са. Тариката иска в джоба ми да погледне. От толкова пара нема ли да ти приседне. Ей туристи, какво се чудите? Не ме, гледайте ме, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чудите? Не ме, гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Всичко в страната ни е реден параван. А мене силно ще ме изкарат някакъв наркоман. Педали, проститутки, това ни е хайлайфа. Гнусни същества, от които ми се драйфа. 10 лева на глас, така се управлява. А на мен ми викат Геур, в собствената ми държава. Заведете пенсионери дна на море в Киев. Следващия премиер се каза Милко Калайджиев. Яки моменти, доста рядко. Народа го интересува само къде е Патко. Не останаха паркове от кооперация. Децата изпушиха сумът и плантации. Срещу 20 лева имаш пушка ловна. За убийство само 2 години условна. Съден министр, до сега не съм видял. Това е хепи енд, ама в турски сериал. Ей туристи, какво се чудите? На мен, гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страна.